Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с предаването директно на телевизия СКАТ. Аз съм вашия водещ Григор Лил. Както винаги, започваме с онова, което не знаете, или, както аз винаги цитирам, известен американски философ и социолог Ноам Чомски, като цяло населението не знае какво се случва. Дори не знае, че не знае. Защо го казвам? Това, защо отново го цитирам? Защото сега в това предаване отново ще научим онова, което не знаем и което дори не подозираме, че не знаем. В тази връзка най-интересното са събитията от изминалата седмица и естествено двете големи събития за България. Едното е встъпването в длъжност на новия президент, нашия български президент, господин Радев. А второто е встъпването в длъжност на новия американски президент Доналд Тръмп. Някой ще каже, той е американски, какво общо има с България? Ами, общото е нещо много просто. Това, че все пак Америка е световна сила, и казал дори световна метрополия, и в една значима степен предопределя и определя световните дела, включително и тези по света. Сега любопитна за мен беше оценката как американците гледат на управлението на Обама, което свърши президента Обама, и съответно как посрещат стъпването в длъжност на Тръмп. Рейтингът на Обама е 58%. На Джо Байден, неговия вице-президент, е 61, с 3 пункта по-висок. Това е доста рядко изключение, вице-президента да има по-висок рейтинг. Мишел Обама, първата дама, доскоро е с най-високия рейтинг, одобрение 68%. Сега давам и едни данни за сравнение. Какви са данните? Ами, данните са свързани с... рейтингите на другите президенти. Ето, показвам ви, ще помоля колегите да го дадат. Това е изследването на Галап с рейтингите. Колеги, ако обичате компютъра, с рейтингите на президентите, виждате Барак Обама 58, Джо Байден 61%. Изследването на Галап. Сега средния рейтинг също е любопитен. Виждате на графиката как се е движил той. 69, 47, 58, спадове, повишения. Кое е любопитното? Любопитното е, че има президенти, които са напускали с далече по-нисък рейтинг. Ето, както е отбелязал Галап. Маркирам ви го, Джордж Буш с рейтинг само 40%. Бил Клинтън е бил с рейтинг 57%. Благодаря ви, колеги. Следователно, оценките се колебат. Следователно, дори успешни президенти, какъвто като цяло се счита Буш, получават нисък рейтинг на обществено одобрение. Какво подсказва това? Подсказва, че има разминаване между оценките на наблюдателите, експертите, коментаторите, медиите и реалната оценка на хората. Всъщност, подсказва това, за което ни говори Ноам Чомски. Населението не знае какво се случва. Тоест, всеки индивидуално, примерно, не е харесал достатъчно Буш или мнозинството не са харесали Буш, но в света, който ни представя на медиите и експертите, той е много одобряван и много хареса. Това любопитно е, че при Буш, Лора Буш също е
имала висок рейтинг, а най-любопитното от това изследване за мен беше рейтинга, с който се е ползвала Хилари Клинтън, който е рекордно нисък. 40%. Значи говорим не за сегашната и кандидат-президентска кампания, а говорим за времената, когато Хилари Клинтън беше първа дама по времето на президента Бил Клинтън и когато беше държавен секретар на Съединените американски щати. Така че бих казал, нейната загуба не е толкова изненадваща. Ти си вземал достатъчно високи постове и си имал или обществени места като първа дама и си имал достатъчно нисък рейтинг. През седмицата имахме и две слова по повод встъпването в длъжност. Едното слово е на новия ни президент Радев, другото е на Доналд Тръмп. Някои разлики. Словото на Радев се състоеше от 2500, извинявайте, и 8 думи. Словото на Тръмп от 1439 думи. Словото на Радев избори проблемите на България, които не са тайна за никого, но не каза нищо повече отвъд тях. Апропо, по същия начин постъпиха и предишните президенти Росен Плевнелиев, Георги Първанов, Петър Стоянов. Мисля, че в бъдеще президентите трябва да разгледат концепциите си за първо представяне в официална роля пред обществото. Голото изброяване на проблемите на България просто не върши работа. То не подсказва как да кажа за профила на кандидата. Твърде е банално и твърде е тривиално. Словото на Тръмп беше изключително любопитно и интересно. Защо? От тези 1439 думи в него, най-често употребените, кои бяха? Америка. 18 пъти. От 1439 думи, 18 пъти Америка. Американци. 16 пъти. Всички. 12 пъти. Хора. 9 пъти. Забележете. Американци, всички и хора. Тези три думи общо са най-употребяваните в словото му. Подобен анализ на речите на президента Радев, екс-президента Плевнелиев, преди това Петър Стоянов, не подсказват и не показват такъв акцент върху това, което обикновено политиците наричат електорат или хора. Тръмп употреби 9 пъти понятието държава, 9 пъти понятието отново, всяко 7 пъти, всеки 4 пъти, 1, 1, 9 пъти. Сега, нещо, което лично на мен ми направи крайно неприятно впечатление, беше реакцията на българските медии по повод това слово. Каква беше реакцията на българските медии? Реакцията беше крайно двусмислена. Защо го казвам? Защото практически никой от вас не можа да я чуе в целия и вид. Значи повечето телевизии у нас, говори и за националните, не излъчиха цялата, тъй като накъсаха излъчването на речта със свои коментари от студиото или репортери и т.н. и т.н., които покриха част от произнесените слова. Това лично за мен беше направено против всякаква логика и правила и канони на журналистическата професия и честно казано заприлича на една прикрита цензура. Превода по националната телевизия БНТ беше доста неспокосан. Аз би го нарекал дори
скандален. Това, което беше загубено във всички излъчвания на словото на Тръмп, без изключение, и беше неглижирано, освен в един запис, един единствен, това е този запис, който ще видите. Говоря за българските излъчвания на това слово. Ето го, той е тук, този запис, момент само. Той е тук, този запис. Чакам просто да почне. Това е част от церемонията по встъпването на Тръмп в длъжност. Но ето го Тръмп. Започва практически в самото начало с една дума, която между прочим беше употребена 4 пъти и 4-те пъти съвсем на място и думата беше статуко. Българските преводи, с изключение на превода по канал 3, който ви го показвам, тази думичка статукво не се чу. Обещанието на Тръмп беше, че ние, че той, че неговата политика ще скъса с досегашното статукво. Речта беше наречена антисистемна, злостна и така и така нататък. Чели сте по медиите какви са определенията. Всъщност речта беше една реч, която акцентира на основното, че повече така не може да продължава. Това, което аз, например, бих искал да чуя, бих желал, но не успях да чуя в речта на президента Раде. Едно е да се нарекат проблемите на България, започвайки от демографската криза, до несправедливостта, бедността, необходимостта от възстановяване на една силна икономика. Съвсем друго е да се посочи основния проблем, а основният проблем е, че управлението на България е било неадекватно. Точно това направи Тръмп в своята реч. В своята реч, тази реч има един акцент, на който аз искам да се спра, и според мен това е основният акцент в тази реч. Какъв е акцента? Цитирам го дословно. Това, което наистина е важно, е не коя партия контролира правителството, а дали нашето правителство е контролирано от народа, от хората. Повтарям. Не е важно коя партия контролира правителството, а дали това правителство е контролирано от народа, от хората. В тази връзка, понеже стъпваме предизборна кампания, нека дори и така наречените електорати, т.е. партийните привърженици, значи от добре тези думи на новия американски президент. Симпатиите са си симпатии, гласуването гласуване, предпочитанията предпочитания. Истинската същност на политиката е тогава, когато хората могат да упражняват своето влияние, а с други думи, своите интереси в тази политика. Тоест, това правителство да ги чува и да се контролира действията си от тях. Мисля, че това е основният дефицит на българския преход 25 години до сега. Нито едно българско правителство не е било подложено на контрол от обществото. Да, имало е правителства, които са си отили под обществения натиск, но контрол е няма. Ако е имало контрол върху правителствата, нямаше да стигаме до такива ситуации, като онази тежка зима на 1996-1997 година. Виденовата зима, както я наричат, или нямаше да стигаме до ситуациите на
масовите протести, свързани с действията на правителството на Орешарски. Пак повтаря. Важно е правителството да е контролирано от народа, от хората. Така че нека симпатизантите на партиите да се сетат кога техните партии са били във властта и доколко те са упражнявали контрол върху техните действия. Общото правило е, че е имало мърморене. Те не си изпълняват програмата, но очаквах това от тях или както сега се жалват привържениците на реформаторския бок, ние бяхме излъгани. Никой не ви е лъгал, вие сами си излъгахте, просто защото смятате, че гражданският дълг, че гражданското участие в делата на тази страна е свързано само с пускането на една бюлетина и нищо повече. Сред събитията от седмицата бих открил битката, която продължава между двата вида политика, двете групи капитал, двете групи обществени настроения, тези срещу Тръмп и тези анти-Тръмп. Най-значимото събитие от тях е така наречения женски марш. Той ни беше показан надълго и на широко. Ето го тук, давам ви го по CNN. Ще помоля колегите да го дадат. На трибуната е Мадона, която между прочим произнесе едно много хубаво слово, което надълго и на широко беше преразказано от световните медии, а от редица български медии. Това, което обаче няма да видите в този запис от CNN, както и в записите, които сте гледали, и въобще във всички записи, е краят на словото. Между прочим, да видим, това е демонстрацията, да видим колко е голяма. Говореха за половин милион души, за 200 хиляди души. Аз ще ви кажа, че тук са около 80 хиляди човека. Затова пуснах и стоп кадъра. Нито една от тези манифестации не представляваше този брой, който съобщиха медиите. Навсякъде данните за тях бяха завишени средно около два пъти. Това не значи, че все пак не са участвали стотици хиляди, дори общо по целия свят милион. Но в записа на Мадона, ще помоля колегите отново да дадат, свършва, ето го, тук свършва записа на CNN, доста неочаква. Един професионалист веднага би забелязал, че нещо е срязано. Благодаря, колеги. Какво е срязано в този запис? В този запис, благодаря, колеги, в този запис е срязана псовнията, ругатнията на Мадона към новия президент. И това беше цензурирано. А би трябвало да се покаже, за да се види онова, което аз наричам двойни стандарти. Тази псовня беше, ще я цитирам практически почти директно, няма да ти лапам х, многоточие, не съм твоята кучка. Мадона е скандална личност, в редица отношения кариерата е съпроводена с скандали. Да, тя е голяма певица, голяма шоу-звезда, но в случая тя се яви говорител на едно мероприятие, женския марш, което се опряло, как да се израза, на стожерите на моралността и от морално гледна точка, именно от морална гледна точка, критикува Тръмп. Именно това ме изненада, защото не можеш да излизаш от морални позиции, излизайки от тези морални позиции,
да показваш, ето тук снимки от протестите срещу Белия дом, тези жестове, или например следващия момент, плаката. Да, верно, замаскирано е, но втората думичка е един цинизъм. Няма, много ще стане за СЕМ. Ако го произнеса, затова ще го спеста, но всички, които поне мъничко поназнаиват английски, разбират за какво става дума. Това е двойния стандарт. Тръмп бил аморален, защото си позволил някакви бележки на времето, преди години, при това в частен разговор, апропо незаконно записан, защото наистина е записан без неговото знание и съгласие. И това било дълбоко аморално, но не е дълбоко аморално да псуваш съвсем вулгарно и цинично, не е дълбоко аморално да теглиш рогатни, да си ги изписал на плакатите, не е дълбоко аморално да показваш специфични неприлични жестове. Именно това са двойните стандарти. Това е което се вижда на повърхността, може би някой от вас са го забелязали. Другото, което не се вижда на повърхността и което дори не знае, както казва Ноам Чомски. Дори не подозираме, че не знае. То е за парите за женския марш. Какво имам предвид? Изплува частно финансиране за този женски марш. Зад него стоят 400 обществени организации. Един преглед на тяхното портфолио, така да се изрази, инициативи и на техните проекти, показва, че 56, включително редица от най-основните, са финансирани от милиардера Сорос. 56. Сега, това не е толкова осъдимо, колкото някои ще кажат, защото Сорос открито декларира своите убеждения. Първото, че е категорично срещу Тръмп и както той заяви, ще направи всичко възможно, доколкото зависи от него, мандата на Тръмп да бъде прекратен предсрочно. Второ, Сорос се е позиционирал като защитник на човешките права. И е нормално при такива случаи като меценат и да финансира такива прояви. Това е видимостта. Невидимостта. Кои са другите спонсори? Оказва се, че сред спонсорите са 8 ислямистки организации. Започвайки с Съвета за американо-ислямски отношения. Значи Съвета за американско-ислямски отношения е този съвет, който държи на повелите в Корана, който твърди, че жените задължително трябва да ходят пребрадени, да не говоря и повече, и който въобще смята, че Корана е нещо като закон за лично поведение. Да напомня, че този Коран категорично отрича правата на жените и че в мюсюлманския свят има над половин милиард жени, които са лишени от права. Това е парадоксът, това са двойните стандарти и онова, което не знае. Исламистки организации, свързани с исляма и с мюсюлманските държави, финансират поход, марш, наречете го както щете, за правата на жените. Ето ги двойните стандарти. Всичко това показва, че този марш не е обществена проя. Сега, това не са само мои заключения. Цялата във всички световни медии аз успях да намеря една единствена публикация, която сега ще ви покажа, която засяга това, което ние говориме. Това е една публикация в вестник New York Times. Не е жълто издание, съвсем сериозно, голямо издание. Колеги, моля, покажете публикацията. Ето го, милиардера Джордж Сорос. Има над 50 свои партньори в женския марш.
във Вашингтон. New York Times, едно от най-големите световни издания, достатъчно сериозно и авторитетно. Американската преса и въобще американските медии буквално със собствените си ръце през последната година тотално развенчаха образа си на независими и обективни медии. Отбелязвам го, защото това е единствената публикация във всички американски медии за това, кой стои зад така наречения женски марш. Също така, в тази публикация е отбелязано и онова, което аз отбелязах, че стоят ислямистки организации. Взето е и мнение от редакторите на вестника, има изрична забележка, ето е тук отдолу, че е взето мнението на официалния говорител на фондацията на Сорос. Ето го тук мнението на официалния говорител, момент, който реално не отрича такива връзки с основните организации, финансирали протестния марш. Всъщност, какво се оказа? Благодаря ви, колеги. Между прочим, все пак имаме едно американско голямо издание, което отбелязва тези факти. България, телевизия СКАТ е първата, която ги отбелязва. Абсолютно сигурен съм, че ще си остане и последната. Няма да има друга медия. Каквато и да е. Която да спомене кой, какво и как стои. С какви пари за този женски марш. Също се оказа, че обществената позиция на Сорос за правата на различните малцинства, за правата на големи групи от обществата, за правата на жените, е позиция на частни интереси, свързани с големите нефтопари на шейховете от района на Близкия и Среден Изток и че те играят заедно. Накратко, имаме една група от световния капитал, която се заби с ногти, се бори срещу друга група от световния капитал. Защото Тръмп се представя като избраник на милионите и той действително е такъв. Но все пак нека да не забравяме, че Тръмп е милиардер и че това е най-милиардерското правителство в историята на Съединените американски щати. Като изключиме първите правителства от тяхната история, включително и това на основателите, защото, например, Вашингтон по днешни стандарти би бил почти милиардер. Ако изчисляваме, с над половин милиард долар. Тоест имаме две групи капитал в борба. Шанс е, може би, за света, че интересите на едната група капитал съвпадат с интересите на това, което другата група капитал таксува само като електорат и само като единици, които могат да бъдат изманипулирани от медиите. Парадоксът наистина е изключително циничен и отвратителен. 2 милиона по официални оценки в целия свят към 1 милион по действителни оценки, излязоха на улиците, за да протестират срещу една реплика на Тръмп, казана преди години в частен разговор и в защита на жените и тяхното достойнство, финансирани точно от тези, които непрекъснато потъпкват правата и достойнството на жените, опирайки се на своята религия. Това е съвременната политика. Или поне такава беше до тези дни. Казвам беше до тези дни, защото напълно прав е немският външен министър, когато заявява, че 20 век приключи. Международното устройство на света и доста от, как да кажа,
Идеите на 20 век приключих. За идеите на 20 век не знам дали са приключили, но международното устройство, наложено след Втората световна война, наистина е на път да приключи. Не се случва за първи път в човешката история. 18 век приключва средновековието, най-общо казано, на международни отношения, не 18 век, сбърках, моля да ми извините за грешката, приключва с Виенския конгрес през 1815 година. Това е онзи Виенски конгрес, който поставя, например, основите на съвременната дипломация, нейните правила и всичко останало. Това приключва средновековието. На 19 век приключва през 20 век болшевишката революция, което наистина преобръща света наопаки. 20 век приключи преди 17 години, но избирането на Тръмп и конфликта, който взема вече глобални планетарни мащаби, подсказва, че се намираме в абсолютно същата историческа ситуация, каквато е била при болшевишката революция или при Виенския конгрес през 1815 година. И немския външен министър правилно е схванал това. Между прочим, тези дни приключи и Световния икономически форум в Давос. Някакси той мимоходом беше маркиран, не само от медиите България, а и от световните. Любопитно, че за първи път от България, за първи път от България, абсолютно никой не отиде там. Нямаше нито един български политик, за разлика от други години. Нямаше нито един български бизнесмен, също за разлика от други години, с изключение на един единствен, но той пък е постоянен участник на форума от самото му създаване. Така че него може да не го броим, говоря за Тихомир Каменов, шефа на и собственика на Търговска лига. Аптечната голяма формация. Нямаше и нито един български наблюдател, експерт, коментатор. Дори Иван Кръстев, известен Иван Кръстев, който е добре котиран, изключително добре котиран в неолибералните среди, този път не беше на форума в Давос, а тук в България на годишната среща на правителството с бизнеса, организирана от медиите на Иво Прокопиев. С други думи, това, което искам да кажа е, изглежда в България почнаха да усещат на къде духат ветровете и за сега ползешком и не особено видно да се опитват да късат с старите си покровители. Типичен български манталитет. Както Жико се беше изразил, да се понаведем докато мине вятър. Другото, което е впечатляващо, международните отношения, нещо, което за сега го няма никъде, то е една сериозна първа лястовица за отношенията САЩ-Русия. Те са две такива. Едната е публична. Съединените щати неочаквано получиха покана от Русия и Турция за присъствие на срещата в Астана, която ще решава съдбата на Сирия. Затова знаете. Това, което медиите ви спестиха, че заради американско искане от страна на сътрудниците на Доналд Тръмп, поканата е била преформулирана и вече не идва от Турция и Русия, явно за да не се използва за пропагандни атаки, а от страната домакин на срещата Казахстан и от казахстанския президент. Направи ми впечатление, че на срещата САЩ ще бъдат представени от американския посланик в Казахстана, а не от някоя по-висшестояща фигура от Държавния департамент. Това не е според мен, защото се пренебрегва значението на тази среща, а по-скоро е симптом за друго.
пълна липса на доверие в Държавния департамент от страна на новото американско ръководство. Апропо, виждаме, че 80 посланика ще бъдат освободени от сегашния състав на посланиците. Имаме и втора лястовица, за която цари гробна тишина. Тя е спорна, но е любопитна и може би ще бъде осъществена. Казвам може би. Защото от това дали ще бъде осъществена или няма да бъде осъществена, ще може да съдиме, макар и индиректно, за истинската тъкан на взаимоотношенията между Путин и Тръмп, между Вашингтон и Москва, между Кремъл и Белия дом в бъдеще. За какво става дума? Става дума за предстоящи съвместни бойни въоръжени действия за освобождаването на сирийския град Палмира. Неофициално се твърди във висшите политически кръгове, циркулира така информация, естествено не българската, българските, че американски, руски, американски, сирийски и йордански въоръжени сили се подготвят за съвместна операция за освобождаването на Палмира от ислямска държава. Забележете. И сирийски сили, това значи пък на Башар Асад. Аз лично допускам, че такава операция е била договорена на разговора между Путин и Тръмп по отстъпването от длъжност на Тръмп. Ако тя се проведе, тя наистина ще послужи като лакмус за бъдещите взаимоотношения Русия-САЩ. Истината е, че за сега и двете страни не бързат с официални ангажименти, а Путин, как да кажа, превантивно взе някои мерки, ако не постигнат разбирателство и съгласие. В този смисъл би казал, че в Москва розовите очила надянати покрай предизборната кампания в САЩ вече започват да ги смъкват от носа си. Песков заяви онзи ден, че не бива много да се очаква от новото ръководство на САЩ и че надали подобряването на отношенията ще върви толкова бързо. Може би е прав, аз дори значима степен споделям неговото мнение. Имаме и първи търкания. Тръмп предложи да отмени санкциите срещу намаляване, нов договор за намаляване на ядрените оръжия на двете страни. Имаме официалното становище на Кремъл, в което това американско предложение е категорично отхвърлено. Аз така и не разбрах защо в руската позиция се твърди, че няма връзка между санкции и ядрено оръжие. Да, реално няма връзка. Преговори могат да се водят независимо от това. Но това е, как да кажа, една екстра, една аванта, която се дава на Русия от Вашингтон. А и намаляването на ядрените оръжия е жизнена необходимост за целия свят, бих казал, заедно с упражняването на много по-строг контрол върху неговото разпространение. Върху разпространението на ядреното оръжие, защото виждаме какво става в последно време. Маса държави, не само Северна Корея и не само Иран, се устремиха към ядреното оръжие. Апропо, атомни електроцентрали в момента се строят само в страните от третия свят и в Китай. Китай, който мащабно развива ядрената си програма и някои страни от третия свят, които имат амбиции за такава програма. За тези, които не знаят. Урана, като се преработи в ядрените централи, тези пръти, които са съдържали уран, в резултат на реакциите вече съдържат немалко количество плутоний, което е готова суровина за ядрена бомба. Това ще ви обясни известния бум на такива централи в развиващия се свят, някои държави от развиващия се свят, включително и в Турция. Тъй като никъде по света, абсолютно никъде, ядрената енергетика не е печелиш. Напротив, навсякъде тя вече е на държавни субсидии. И само в последно време бяха закрити 16 атомни централи поради нерентабилност. Така че е любопитна тази съвместна военна операция
в Палмира, която се подготвя, дали ще бъде в действителност осъществена. Ако тя бъде в действителност осъществена, това ще подсказва за значителна по-широка бъдеща рамка на договорености между двете ядрени свръхсили. Ако не бъде осъществена, това ще подскаже за един сложен път към постигане на разбирателство по някои основни проблеми. Другата новина, която е любопитна, която може би я знаете и с третите страници от сайта на Белия дом, за глобалното затопляне и за правата на LPG общността, на геовете, лесбийките, т.е. на хората с нетрадиционна сексуална ориентация. Сега, да, вярно, и изтрита е страницата за глобалното затопляне, въпреки че е безспорно, че такова е има. Значи, ако споровете бяха дали има или няма глобално затопляне, сега е безспорно, че има. Но в научната общност продължава другите спорове. Причините, на които то се дължи, дали тя да се асоциира само с човешката дейност, което е много спорно. Например, редици изчисления сочат, че емисиите на парникови газове в атмосферата на въглеродния двуокис, както поне хората от моето поколение го знаят, сега се нарича въглероден диоксид, са по-големи в Африка, неразвита Африка, отколкото на американския континент. Което е изненадващо. Ами защо? Защото Африка вече е много по-населена. Защото поради неразвитостта на Африката, на Африка, за да си изготвиш яденето, се горят дърва, които отделят достатъчно въглероден двуокис или двуоксид, както е модерно да се каже, както се смени терминологията научната. Гори се торо от животните. Това е резултат. Тоест, акцентът е доста различен, защото сегашните дискусии предимно спра се сочи развития свят като основен причинител. А данните сочат, че Африка изпреварва една част от развития свят. Това е едното. Другото се обвърза с природни условия, с активността на Слънцето, с вулканичната дейност и така и така нататък. Ще отбележа тази връзка, че на същия сайт обаче е публикуван на страница за първия американски енергиен план, в който има и декларация, че ще продължат усилията за опазване на природната среда. Една интересна новина по край събитията, които се случат, е и българското Тръмп общество. Сега за него сте чули в новините на големите медии, прочели сте в електронните сайтове или в печатните издания. Това, което не сте чули, с което не са ви запознали, са имената на учредителите на това българско Тръмп общество. Значи негов учредител е Александър Тон, да напомня кой е той, бивш съветник на комунистическия премиер Георги Атанасов, при демокрацията политик, лидер на най-различни партийни образования, известен като Лупи, достатъчно скандален, обвиняван в всякакви афери, от Кремиковци до футболните отбори и прочи. Основател на това Тръмп общество е и Светлана Шаренко, шефката на форум Русия-България, издателка на редица издания проруски, включително и такива, които се издават в България за руснаците. Дясна ръка на гестапото. Гестапото Димитър Иванов, бившият шеф на 6-ти отдел, 6-то скандалното, 6-то идеологическо управление на държавна сигурност.
Там и Илия Лингурски, бивш заместник финансов министър при царското правителство. Аз съм посветил страници на него в моите книги. Бил е обект на публикации в редица чуждестранни медии. За какво? И за редица скандални сензации, например, за негови срещи в качеството му на официално правителствено лице, с перачи на пари на терористичната организация или извънред. И там и физиономията на Борислав Цеков, бивш активен парламентарист, сменил маса партии. Една от новите физиономии в НДСВ, Движението на царя, лидер на организацията Модерна България с претенции за център дясно и същевременно граждански кандидат на БСП на последните избори през 2014 година. И тъна интелектуалците, които са сложени като за глазура, не ги броя. Сега, за какво става дума? Идеята е ясна. Утре на Бай Иван, на Кака Гинка, на всички вас, дори и на тези, които имат непомерни интелектуални претенции, ще им бъде внушавано и ясно ще се каже: ами вижте кои са хората на Тръмп в България и какви хора подкрепя Белия дом. Следователно, вижте на кого залага и респективно колко лоша е Америката. Значи можеш да се смееш за интелектуалността на тази спецразработка, но същевременно можеш и да плачеш, защото тя не е първата от този тип. До сегашната ни история и опитът е показал, че маси и маси хора се хващат такива елементарни, но наистина елементарни капани. Потом ще отбележа, че се оказа, че съществува и втора Тръмп организация, която е създадена през октомври. Просто края на октомври. Почваш да се смееш. Не създадоха, примерно, 2015 година, когато започваше предизборната кампания с щатите, не я създадоха, когато Тръмп реши да се кандидатира, не я създадоха през май, не я създадоха през лятото, когато той се утвърди като основен кандидат, не я създадоха дори когато предизборната борба между двамата Клинтън и Тръмп беше в разгара си, създадоха е тогава, когато се видя, че Тръмп е спечелил. Нямам думи на така наречените симпатизанти на Тръмп в България. Пак се връщам към мисълта на Живков да се понаведем, докато мине вятър. И понеже явно това ни е черта на националния менталитет, все се понавеждаме, докато мине вятъра, според теченията, меним се убежденията и всичко и всичко останало. Е това на снимката, което виждате, е Борислав Цеков пред създателите на едната Тръмп организация, която беше създадена точно в деня на речта на Тръмп. Онази реч, където, в която той заяви като акцент, че е важно правителството да бъде контролирано от хората, а не е толкова важно какви партии са в това правителство. Благодаря ви, колеги. В този аспект има още една новина, която е изключително любопитна. И която, как да кажа, е свързана с разследващата журналистика. Защо я спомена? Ами, защото явно, скоро време, как да се израза, сигурно няма да има международни разследващи скандали, каквито бяха, да кажем, панамските досиета, а някакви съвсем други, честно казано, и аз не знам какви. Може би далече по-всеобземащи и по-всеохващащи. Права тази констатация,
Поради простата причина, че започва да залязва една напоследък много нашумяла организация на журналистите, Международния журналистически проект за разследване на организираната престъпност и корупцията. OCCPR. Сега, ръководството му пусна едно свое обръщение, сега през януари. Може да го видите и на сайта на българския сайт Биво, който е партньор на организацията и дори един от основателите на Биво, ето го, Атанас Чубанов, е избран борда на директорите на тази организация. Благодаря ви, колеги. Това, което мен ме притесня. Притесняваме това, че разследващата журналистика също става обект на двойни стандарти. Сега, първо, тази организация е създадена с финансовата подкрепа на Фонда за демокрация на ООН. Други думи, с държавно финансиране, което обаче има интернационална форма. Именно затова аз винаги съм имал едноном за, как да изразя, мои ангажименти към нея, както и едноном за разкритията й, които в една част са обслужвали политически целесъобразности на момента и са се ползвали с една или друга подкрепа от някои структури на отделни държави по света. Между прочим, организацията е проект, който беше директно финансиран от Американската агенция за международно развитие и от правителството на Швейцария. И за ваша изненада от фондация Сорос. Нали, официално Отворено общество е партньор и донор на този проект. Казвам едно на ум, защото тази организация пусна прочутите панамски досиета. Те предизвикаха скандал по света. Кой е фигурирал, кой не е фигурирал от тях по света, не е пиронан. За мен беше интересно кой фигурира тези досиета от гледна точка на българските политици и обществено популярни фигури и българските бизнесмени. Значи в България тези досиета се оказаха във виден, в който бяха представени, невероятно опоскани и с, как да се израза, неволно пропуснати. Цитирам, неволно пропуснати маса задгранични офшорки на редица български политици и бизнесмени, които не само аз, а и мои колеги са ги посочвали в свои публикации и разследвания години преди това или години наред. Тоест България беше осъществена своеобразна цензура върху този огромен масив информация. По този начин беше осъществена и своеобразна цензура върху огромните масиви информации, които се съдържат в Wikileaks и на други места. Сега, годишното си обръщение, което го има и на български, може да го видите, този, който се интересува, да отиде в сайта Биво и да го види, ръководството на тази толкова авторитетна международна организация на разследващите журналисти. Отварям скобка, аз не съм неин член. И мисля, че правилно съм постъпил. Надава тревожен вопъл за демокрацията заради, цитирам, новоизбрани политически лидери с прости отговори на сложни въпроси, които заплашват да разрушат изграденото, явищи ги, изграденото, и ще погребат съвременните принципи на управление. Явно това е удар срещу Тръмп от една страна. В български мащаби това означава удар срещу всякакви опити за промяна на статуквото. Но да махнем това, но вътре личи една недопустима за каквато и да е разследваща журналистика политическа пристрастност. И кристално ясен, чий продукт е той. Мен най-много ме разтревожи факта в заявлението, цитирам, че сериозно търсим частни фондове, за да покрием възможните загуби на публични средства.
Там се оплаква, че докато в миналото държавно финансиране плащаше част от нашата работа, сега вероятно ще се сблъскаме с факта, че някои от тези правителства ще стават все по-враждебни към разследващата журналистика. С други думи, няма да има правителство, което да им подхвали нови панамски досиета. Вероятно от това се опася. Защото това не е разследваща журналистика, а просто е поръчкова операция. Не, че е била излишна. Дигна част от мъглата над офшорните империи по света. Това, което ме притеснява, е, че частното финансиране ще стане основно определящо, което означава, че ще липса всяка помен от разследваща журналистика, а това ще бъде една опаковка, под която ще се крие корпоративен продукт за продажба на убеждения на вас. Въобще двойните стандарти са нещо, което широко вече е застъпено по света и според мен добива недопустимо, как да се израза, скандални измерения. Няма да се сдържа, за да похваля медията, която гледате и моето предаване, че ние сме едни от малкото обективни. Казвам обективни, защото дочакахме 3 години по-късно да бъде потвърдено онова, което вие видяхте, предаване номер 102 от 6 март 2014 година. Предаването директно от 6 март 2014 година. Тогава то беше наречено лъжи и фантазии. Но сега е потвърдено. От кого? Ами от секретарията на ООН. За какво ставаше дума? Това, което ще ви изненада. Ами ставаше дума за това, което тогава ви съобщихме, като няколко сензации. Какви сензации имам предвид? Първата сензация беше тази, че има документ, подписан от руския президент Путин за присъединяване на, цитирам, нови държавни субекти към Руската федерация. Второ, че има писмо на тогавашния украински президент Янукович, свързано с искане за въоръжена помощ и окупация на Украина от руските войски, официално писмо. Същото това предаване ви запознахме и с развитието на събитията зад кулисите и протест на страни като Белорусия и Казахстан, които всъщност спряха, как да се израза, окупацията на Украина. Ето го писмото на ООН. Ще го увелича, за да го видим. То е изпратено официално от секретарията на Организацията на Обединените нации до правителството в Киев. Показвам ви го. И в това писмо официално се отговаря на украинската молба и се потвърждава онова, което тогава ви съобщихме. Че има писмо на тогавашния украински президент Янукович с искане към Москва за вкарване на руски войски на територията на цяла Украина. Благодаря ви, колеги. Ще го показвам това, защото много често се сипат упреци за лъжи и фантазии, слагат се епитети на фактологията, която се поднася в това предаване на телевизия СКАТ. 3 години по-късно, след като на времето то беше наречено предица мети, фантазиорско, лъжовно. Аз самия бях обявен за човек, който е забрал да си вземе хапчетата. Имаме най-официално потвърждение и то възможно най-високо
място. Значи тогава ви съобщих, че молбата за помощ към Русия и Путин се размахва на среднощното заседание на съвета за сигурност. Апропо, показахме ви и извадки от стенограмата на това закрито заседание. То беше закрито, т.е. без достъп на обществеността и медиите за съкратен. Горе-долу, както сега в това предаване ви съобщаваме за евентуална съвместна военна операция на части на Башар Асад, руски, йордански и сирийски за освобождаване на Палмира. Сигурно ще има див вой по света, че това са спекулации в България, че това са спекулации, едва ли не. Сигурно, ако се осъществи такава военна операция, див вой по света, но нека да напомня, че в Палмира живеят хора, това първо, които страдат под гнета на ислямска държава, и второ, че Палмира е културно достояние, световно културно наследство, включено в списъка на ЮНЕСКО, и наистина то трябва да бъде запазено за човечеството. Това е ситуацията с оценките, които се дават или не се дават по един или по друг начин на събитията в света. И имаме и типично български събития, за които също не знаете и минаха, как да кажа, така между капките. Отново показвам таблицата за така наречения студен резерв в енергетиката. Тецовете, които не можаха да отговорят на подписаните договори, за да спасят енергетиката. В миналото предаване ви показахме, че се спасихме от режима на тока, само благодарение на вноса от Румъния, че дори и от Гърция. Това, което е обградено в червено, са тецовете на Ковачки. Още един път посочвам парите. Парите са е тук в последната графа. Това са наши пари на данъкоплатците. Започва проверката. За сега извадиха данни само за ТЕЦ Марица Исток 2, където се оказа, че всъщност ги има една трета от въглищата, които би трябвало да има според сключения договор, и затова централата не е могла да заработи помощ на енергетиката в тежките за нея моменти. Обещаха ни и санкции. От името на министърката. Ами, чакаме санкциите, защото пътя към нормална държава е контрол върху субектите, които се упражняват нея, независимо по какъв начин. Законодателен, в изпълнителната власт или бизнес. Отношенията, когато става дума за нашите пари. Другото, другите събития от седмицата, ами ще ви изненадам с едно неочаквано. Тъй като това по-натам ще бъде темата. Големия проблем за бедността и богатството, който беше разискан и в Давос, но стигна само до там. Ако не знаете, в България са регистрирани частни самолети, колко на брой? Не са един, не са два, не са три. Общо са 156. Естествено, те включват и авиокомпаниите. Ако извадиме авиокомпаниите, България Алмаер, остават 77 самолета. Тези 77 самолета са собственост на фирми, на частни лица и са лични самолети. 77 лични самолети. Лични най-официално, защото не е изискано за тях лиценз за обществен превоз на пътници или товари. Колко са пък яхтите? Поне в българските регистри на морска администрация са регистрирани 215 яхти, собственост на български физически лица, т.е. граждани, и юридически, т.е. фирми. Сега не мога да ви ги представя, как да кажа, по марки и по видове,
Защото просто не се водят такива регистри, т.е. те се водят, но не са публични. А би трябвало да са публични. Точно така, както е публичен регистъра на КАТ. Сега в регистъра на КАТ какво може да видим? Може да видим, че към нова година в България има достатъчно луксозни лимузини. Започвам с Порше. 2629 бройки Поршета, които се движат по нашите пътища. От тези 2629 Поршета, 668 броя са регистрирани миналата година. Да, веднага отваряме една скобка. Както се казва, на Голтунбак чифте компютър. Защо използвам този добил гражданственост израз, този лав? Ами защото от тези, например, 668 новорегистрирани Поршета миналата година, само 47 са нови. Другите са купени на старо. Движат се и 176 луксозни спортни автомобили Мазерати. Като от тях 39 са купени миналата година и 15 са нови. Бентлитата на компанията Rolls-Royce са 174. Миналата година 39 купени, от които 4 нови. Има 88 броя Ферарита, от които 11 са регистрирани през миналата година. 3 от тях са нови. Има и 28 ламбурджинита, които 10 са придобити през миналата година и само едно ново. Това от едната страна, а от другата страна, като сумира човек общите бройки, вижда 77 частни самолета. Това е по българските регистри. Да, обаче има и частни самолети на български граждани и фирми, които са регистрирани в чужди регистри, а не в България, станаха общо 121. Имаме 215 яхти в българските регистри и още 195 яхти в чуждестранните регистри. Та станаха над 400 яхти. От списъка на регистрираните луксозни и свръхлуксозни автомобили, който ви го прочетох, тук не съм включил Mercedes S-класа, BMW-тата седмица и някои други марки, не толкова скъпи. Колите са общо 5000, от които половината са закупени нови. Това са част от измеренията на богатството в България. Бих казал и част от парадокса, защото когато имаш такова богатство, би трябвало да имаш и пътища. А и при поредния сняг сега отново беше затворена магистрала Тракия, пътен възел Зимница, край Ямбол. Бургас отново беше изолиран от света, беше затворен и стария път. Миналото предаване ви посочих данните. Лъжите на правителството, че 3000 снегорина чистят. Явно са го гледали, защото веднага след това беше съобщено, че снегорините не са 3000, а 1600. Същия ден след обяд го съобщих. Добре да имам, пак ще напомня моята сметка. При скорост 20 км в час, един снегорин ще изчисти в едната посока цялата републиканска, цялата пътна мрежа в страната. Автомагистрали, пътища, първи клас, втори, трети, четвърти клас, дето се вика и пътя между горно и долно на долнище, е общо за 602 часа и 13 минути. Двете посоки за 1205 часа. Съответно, 100 броя техника за 6 часа в едната посока, за 12 часа в другата. 300 броя техника за 2 часа в едната посока и за 4 часа в другата. Става дума за 12 051 км пътна мрежа в България, включително между селските пътища. Виждаме, че това не става. Тоест не работят и 1600 снегорина, макар че се отчитат, а вероятно работят около 100 бройки.
Пак ще напомня, че цената е 120 милиона за зимно чиста. 120 милиона и това само за пътища първи и втори клас. Значи по подобен случай стои ситуацията и в София, защото госпожа Фандъкова обяснява за той 50 снеголина, но бих казал, че ние до някъде в София сме облагодетелствани, защото е много по-тежко в други градове. Ето ви, например, един запис от Русе. Ще помоля колегите да го дадат. Как се чисти в Русе? Значи това е някакво мини камионче от времената на социализма, което, дето се вика, няма мощност и сили да движи самото себе си, камо ли да разчисти улиците. Самото то буксува. И накрая ще видите една тълпа хора, минувачи, които отчаяно го бутат при дигнатия му снеголин, той е дигнат, за да може ехна да излезе ето тук от този доста плъзгав участък. Това не е снегопочистваща техника. Да, ама тази снегопочистваща техника, която не може да мине там, дето най-спокойно минават колите, както виждате, се води в отчетите. И за нея, най-сетне тръгне, и за нея, благодаря колеги, и за нея са платени пари, наши пари на данъкоплатците. Има и други начини, по които се чисти по света, само че не е и България, където техниката наистина, както се казва, е така, каквато трябва да бъде. Ето как се чисти по света. Може да видите, това са роторни снеголини, които върват и ще видите какво остава отзад. Отзад остава просто гол, а наистина гол асфалт. Както виждате, има достатъчно сняг. Благодаря ви, колеги. Аз мисля да продължаваме с записите. Въобще България е някакси много странно раздвоена. По особен начин. От едната страна е богатството, от другата страна излезе доклада на статистиката, който бих искал да ви го покажа, за структурата на работната заплата в страната. Ето го този доклад. Голям доклад сега. Данните в него са от 2014 година. Статистиката го публикува сега. Това поставя редица въпроси към статистиката, доколко оперативно обработва данните, за да могат те да се ползват от бизнеса, от държавното управление. От друга страна обаче поставя още един проблем, доколко тези данни се променят във времето. Значи статистиката твърди, публикувайки сега докладите, че динамиката, както те се изразяват, не е голяма, което е истина, и че тези данни са актуални. В доклада има доста таблици, ето ги, изключително любопитни. Аз съм извадил само няколко, защото той е доста голям, 332 страници. И искам да ви покажа някои от тези данни. Сега тая таблица няма, тя я направих по друг начин, тъй като беше с графика, не толкова показател. Тук вече е таблица. Ще увелича, как да кажа,
съвсем, за да може да се види съвсем добре. Първата колона е размера на месечната заплата бруто лева. Във втората за бройката хора, които я получават тази страна. Пак повтаря. Първата колона е заплатата. Втората бройката хора, които получават така заплата. Какво прави впечатление? Прави впечатление, че така наречената средно възнаграждение е изключително минимално като бройка хора, които го получават. То е концентрирано е тук. Това, което ще маркира. И забележете колко са хората, които го получават. Средното възнаграждение в България, което и в момента е такова, тъй като последно последните данни на статистиката дадоха малко над тази сума от 917 лева. Любопитно е да видиме и високопрофесионалния и високообразован елит на България като работни заплати. До 1083 лева, 64, 61, до 1500. А апропо, напомням, че изчисленията на профсъюзите, единственият институт е към КНСБ, който изчислява жизненото равнище, сочат именно тази величина, 1500, като нормална величина, защо год е сносен живот. Виждате колко хора са отгоре. Сега над 2000 лева, с какво се обяснява? Обяснява се с елита на държавната администрация, които са 50 000 от тях. Тъй като, например, всички, които имат нещо общо с европейските програми и получават заплата в двоен размер, плюс това там има достатъчно премии, които се раздават всеки месец. На 3 месечи и годишно. И другите, около 70 000, са наистина високо заплатените професионалисти, които са в частния сектор. Значи, това са не само ръководители на големи фирми, корпорации и прочие и прочие, но, например, всичко това, което е взето в аутсортинг, както се казва и в програмната индустрия, т.е. компютърната сфера. Това е ситуацията с, как да се израза, подоходното разпределение в България. Имаме и едни любопитни таблички, вече съм ги взел от самия доклад. Ето една от тях, тя е за часовата заплата. Сега аз съм гореш привърженик на въвеждането на часова заплата в България. Ще помоля колегите да дадат таблицата от компютъра. Брутна часова заплата в лева. 4 лева и 35 стотинки. В индустрията 4 лева и 9 стотинки, в услугите 4,48. Сега, странно, в обществения сектор, в индустрията по часовата ставка е 6 лева и 39 стотинки, толкова получават на час работещите там, докато в частния сектор е само 3 лева и 92 стотинки. Този фон, бих казал, на редица от българските бизнесмени, които се жалват, че нямат работници в индустриалните браншове, че с 3,99, 3 леви и 92 стотинки, трудно ще намериш каквито и да е работници. Както се вика, дори социалните помощи за ромите са горе-долу някъде около тази величина. Имам и разпределението по области, което вероятно толкова не ми интересува. Сега ще ви покажа и следващата таблица, която също е любопитна. Тя е според размера на предприятията.
първите колони са хората до един. Това всъщност са едноличните фирми или малките ЕООД. Виждате какви са доходите на тези хора, защото в общи линии те си декларират печалбите като заплата, за да избягат. За мен беше любопитно да проследя разликата между големите предприятия, големите компании и фирми с над 1000 работници и тези, които са най-дребните, например до 10. Оказва се, че тези, които са до 10 души, също се конкурират напълно с големи фирми с персонал от 500 до 1000 души и съвсем малко отстъпват на тези с над 1000 души персонал. Защото вярно, тук данните са по-високи. Средна заплата 1105 лева, това е първата колона. Но тя включва и ръководствата им, които са изключително високо заплатени. Така че реално това са равнищата, които виждат. Имаме още една интересна таблица. Това са наетите в България лица с трудови договори на пълна заетост, общо 2 256 988 души, от които на пълно работно време 2 047 на непълно 209 000. Видовете договори и съответно заплащането по тези видове договори, между прочим, няма голяма разлика между безсрочния и срочния трудов договор. Следващата таблица е още по-интересна. Не знам как да ви я покажа, ще трябва много да я увелича, дай Боже да се чете. Така, чете се. Това, което виждате, е брутна часова заплата по отрасли. Първата колона е общо, тази е мъже, долу жени. Както вече казахме, средната е 4 лева и 35 стотинки за час работно време, което прави около 170 лева седмично и към 680 месечно. Пак повтарям, това са средни данни, макар че видяхме по първото, което ви показах, разпределението на заплатите, колко е поляризирана социално България и колко средната величина, средна заплата не отразява действителното състояние на работното заплащане в България. 6 лева и 80 стотинки в добивната промишленост, преработващата ниско, нещо, което мен ми изненада, производство и разпределение на електрическа и топлинна енергия и газ. Средна заплата 8 лева и 7 стотинки, която всъщност е една от най-високите. 8 лева и 7 стотинки на час. 40-часова работна седмица. Тя прави 334 лева всяка седмица. Вече по-натам месечно може да го изчислите. А, например, също друга инфраструктурна дейност, вода, канализация, отпадъци и прочие, е значително по-бедно заплатена. 4 лева и 11 стотинки. Търговията е 3 лева и 75 стотинки, транспорта 4 лева и 9 стотинки на час, изключително ниско е платено хотелиерството и ресторантьорството, 2 лева и 88 стотинки. Да се учудваме ли защо по курортите обслужването ни става все по-скандално и все по-непрофесионално. Далеко съобщения, разпространени информация. Тук влизат и медиите, но основният акцент е върху далеко съобщенията, мобилни оператори и т.н. с едни от най-високите възнаграждения в България. 9 лева и 42 стотинки средно. Тук, между прочим, влиза и аутосортика и оттам се дига. Тези заплати. Банковата сфера се оказа, че заплащането, което преди беше рекордьор,
не е толкова високо. Финансовите и застрахователни дейности средно 7 лева и 27 стотинки на час. Тоест малко над 1000 месечно, ако се преизчисли. Операциите с недвижими имоти, професионални дейности и научни изследвания. Едни величини малко над ниските. Значи при такива пари, наистина в България няма да има наука. Нещо, което мен ми изненада, е държавното управление с часовата ставка от 5,45 лея. 5 лея и 45 стотинки. Значи нищо не мога да кажа, освен това, че това е абсолютно нагла лъжа на същата тази статистика, защото тя в други свои изследвания отчита в държавния сектор далече по-високо заплащане, а основното, което той идва, е именно от държавното управление. Здравеопазването, което в света е най-високо платената дейност, най-високо платената, как да кажа, България е на средните равнища. 4 лева и 81 стотинки. Това е, което исках да ви покажа като интересни таблици и вероятно за това сега ще говорим, когато обявят всеки момент телефоните за връзка с вас. И имам още една таблица, която също искам да ви я покажа, вече доста по-друг вид. Това са средните месечни заплати. Мисля, че се чете общо 879 лева, добивна промишленост 1283, електроенергия, газ 1524 лева. Това е най-високия показател в България. Търговията, ремонта 779 лева. Двете колонки, които виждате, са респективно заплатите на мъже и на жени. Хотелиерството и ресторантьорството между 500 и 2600 лева. Аутосортинга, най-високо платената дейност в България като цяло. Това включва, между прочим, и редица от компютърните фирми, от тези, които се занимават с програмиране, затова са толкова високи показателите, 1922 лева. Банкова и застрахователна дейност между 1260 и 1612. Ето ги научите изследвания. Средно 1000 лева, което е изключително ниско. Държавното управление 1000 лева, смея се. Образованието, виждате, че и здравеопазването е 1100 лева. Ще очаквам вашите обаждания на телефоните в студиото, за да коментираме ситуацията с заплатите в България. Има още една таблица, тя също ще е интересна. Кой какво образование има или длъжност и какво получава. Тя е на екрана на моя компютър. И преди да почнем разговора, искам да ви я покажа също, за да я видите. Ето. Значи, ще помоля колеги, дайте последната таблица, преди да започнем разговора с зрителите. Общо 821 лева. Ръководители. Втората колонка, виждате какво получават. Между прочим, извиняйте за момент, нещо се получи, е така. Първата колона е средно, втората цифра са мъжете, третата жените. Заплати между 1700 и 2000 лева. Жените ръководителки са по-слабо платени. Специалисти. Това е основно държавната администрация между 1200 и 1500.
Техници и приложни специалисти, за които се реве за крещящ недостиг на кадри, не са толкова високо платени, но виждате средно 1009 лева. Помощния административен персонал към 700 лева. Услугите за населението, търговията, охраната, най-низките величини. 500 лева средно. Но, между прочим, и с най-мила ниски разлики между мъжете и жените за плащането. Нещо, което мен ми изненада, квалифицирани работници селското, горското, ловното и рибно стопанство. Средна заплата 1487 лева. Честно да ви кажа, направо съм изненадан откъде и как се е получила тази величина. Квалифицирани работници и сродни на тях за наечи. Два пъти по-ниско заплащане, 715. Машинни оператори, монтажници, 640. И вече следват професиите, които не изискват специална квалификация, около 470 лева. Това е за необразованите. Естествено, има и разбивки по на образование, на зетите и всякакви други, но аз пак ви казах, изследването е над 300 страници и наистина е много трудно да ви го представя цялото това изследване. Но то е любопитно, показателно за ситуацията в България и за начина, по който тя се развива по един или по друг начин. Все още с изключително ниски доходи. Доходи, които не стимулират вътрешното потребление, бих казал оттам и бизнеса, тъй като само на износ не може да се разчита. Има редица отрасли в националното стопанство, които работят и разчитат на вътрешното потребление, а не на нещо друго. И наистина това вече са големите проблеми пред страната, които ще видиме какви програми за тях ще предложат различните партии, предизборните си кампании и как и по какъв начин ще ги осъществят. А сега да чуем първото обаждане. Слушам ви в ефир сте. Добър ден, в ефир сте. В ефир сте. Нещо не си изгуби връзката, нищо. Отново ще получиме тази връзка. Добър ден, в ефир сте. Слушам ви. Добър ден. Благодаря, господин Лилов. Наистина изнасяте интересна информация, изчерпателна, но искам да ви попитам, възможно ли е да направите такава ретроспекция към приватизацията на криминалния преход от 90-та година до днес. И да се изнесат данни. Не знам дали има такива в... Извинявайте. Не знам дали има такива в интернет. Как са приватизирани всички предприятия от най-малкия цех до Кремиковци? А така. Как Меглена Кунева с нейното предложение закри 4-ти и 5-ти енергоблок? Как се концесионираха богатствата на България? Златодобива, медодобива, как се концесионира водата, как се предадоха на други фирми ЕРП-тата. Можете ли, господин Лилов, вярвам, тъй като сте... Така, разбрах ви. Моля? Разбрах ви, разбрах ви. Сега... Може ли това да се случи? Разбрах. Какво е вашето мнение, тъй като сте наясно с този преход? Трябва ли да се потърси отговорност сега на хора, които са злоупотребили с власт, унищожавайки тази икономика, която се знае, че е имала е потенциал 300 милиарда български лева?
Трябва ли да се сезира новия български президент за всичко това? Трябва ли да се сезира парламента и да са, наистина да се повдигне този най-важен въпрос? Крайно време е, господин Нилов, да се направи тази ревизия. Пълна ревизия на прехода, всичко да бъде предоставено на българското общество. Много сега ви благодаря, че ме изслушахте. Желая ви здраве. Благодаря ви. Ревизия може да се направи. Тоест, да имаме един поглед върху това, което е станало, върху това, което не е станало. Това, което вие искате като данни, също го има навсякъде. Не толкова в интернет, но го има в масива, той се пази, масива данни на Агенцията по приватизация. Има го в концесионните договори. Хубаво. Голяма част от най-скандалните сделки са изнесени от мен, от мои колеги, от телевизия СКАТ, от други медии, включително и тези, които вие засегнахте за златодобива, рододобива и така нататък. Някой трябва да понесе отговорността. Безспорно има държавни чиновници и висши държавни служители, които са се облагодетелствали този процес. И то не померно. Иначе преразглеждане на самия приватизационен процес просто няма как да стане, защото честно ще ви кажа, затова трябва да има няколко неща. Първо, работеща съдебна система. Второ, обективни икономически анализи, които да посочат истинските стойности. Вие казвате активи за 300 милиарда. В отчетите, балансите могат да фигурират всякакви числа, но това не значи, че те са истина. Ще дам пример. Балканкар, системата на ДСО Балканкар, Държавно стопанско обединение, беше огромна система с близо 60 завода и фабрики. Първия света като компания, производител на кари, но ориентирана към един единствен пазар в света. Този на сив и руски. Балканкар рухна с рухването на бившия Съветски съюз и Съвета за икономическа взаимопомощ. По всички икономически канони, изключително високата му стойност до тогава, практически светкавично с това рухване са обезцени. Защото този, който ще го купи, да, купува заводи, купува машини, купува фабрики, но не купува пазари. Той те първо трябва да пробива на пазари, които са взети от други, и шанса това, така политика да не успее, е по-висок, отколкото шанса да успее. С други думи, пазарната, истинската, реалната оценка на този актив е съвсем друга. Как да ви кажа, това все едно е да си държите банкнота, да мине някаква девалвация, вие да продължавате да я държите и да мислите, че примерно банкнотата от 1000 лева, имахме такава, преди въвеждането на борда, продължава да струва 1000 лева, ами не струва. Но наистина, категорично съм на мнение, че крайно време някой в България да поднесе отговорност, иначе нищо няма да се промени и ще си останем в сферата на приказките. Следващото обаждане, слушам ви в ефир сте. Ало, добър ден. Добър ден. Ало? Да, да, в ефир сте. Понеже голямо закъснение се получава. Ами аз бих извинял да отговоря на господина, че фактически на въпроса, който зададе към вас, че той отговор го има. Не е необходимо да се прави ревизия, не е необходимо да се прави каквото и да е нещо. Той цитира някаква сума, която не е точна. Разбира се, тя е много по-голяма. Много по-голяма сума. Това, което беше у нас, не може да се изчисли в пари. Няма така цена и стойност, която може да покрие. Но фактически той може да намери отговора дали е било правилно тази приватизация, дали е било правилно или не, като слуша и чете, да речем, това, което сте написали вие, което пише един друг мастит писач Антон Тодоров и още няколко такива души. Според това излиза, че България фактически е била фалирала на 10 ноември. Всичко, което е било пошло, долно, некачествено и така нататък. Даже, понеже съпругата ми иска да купувам вестник Уикенд, последната статия на господин Тодоров, на Антон Тодоров, е за консервната ни промишленост. Аз поне съм агроном.
по образование, да. Вече съм пенсионер, работил съм само в селското стопанство и смея да твърда, че това е абсолютно лъжа. И въобще целите писания на този дръскач, както и повечето от вашите, господин Лилов, няма що да се съдите, са лъжа и смухани от пръстите, тенденциозно пресяти, селектирани и така нататък. Вие сега казахте за Балканкар, за производство на мотокари. И потвърдихте, че това беше наистина голямо предприятие, изключително печелившо, макар че беше насочено към, главно към социалистическите страни, за към Съветския съюз. И веднага обаче направихте остров за вой в обратна посока, казахте, че този, който би го купил, би го купил само като предприятие, до нея като пазари. Защо няма да го купил като пазари? Пазарите бяха там, вие ги сами ги казвахте. Съветския съюз. Какво пречи да се... Сега извинявайте, че ви прекъсвам. И не само това. Това е нищо. Това е нищо, което казвате. Държеме азотно-торовите заводи и завода за карбамид във Враца. Сега знаете откъде внасяме карбамид? Знам, че внасяме, да. Внасяме от Италия, внасяме от Грузия. Масло, изкуса, торовете ги внасяме. Да. Внасяме от Турция, от Грузия, от Италия, но българска произведена в Девня, изведена с кораби в открито море, по един печат оград на чувалите и ги връщат къде вече като вносни. Нали, при себестойност около 200 лева на тон, а ние купуваме по 400, минимум 440 без ДДС. Сега, когато... Значи, понеже споменахте за българската журналистика, за това, че това си е съвсем резонно, значи това си е национална черта, аз включвам себе си в това нещо, което ще кажа, че обичаме да се нагаждаме, включително и вие, и аз, и господин Тодоров, и всички останали. Обичаме да се нагаждаме. Няма журналист. Много рядко са тези и те не прогресират. Просто им се отнема. Това е значи характерна черта на нашата съвременно сега в тези моменти, че ако не пишеш против България или ако не говориш против България, не се отнася само за вас и за мен и за който де, нямаш перспектива. Нямаш абсолютна перспектива. Просто ти отнемат хляба. Основната борба, основният цел на живота е да си изкараш хляб по някакъв начин. Не напразно беше извършена тази приватизация, бяха унищожени буквално националните ни ценности, държавните ни ценности и държавната собственост беше унищожена, за да се създадат излишни хора. 2,5 милиона хора бяха направени излишни. 2,5 милиона. И между другото, аз ще ви смея да ви кажа, че излязаха кадърните и годните хора. Така. А ние останахме тук. Съжалявам, че ви отнех малко повече време. Да, благодаря ви за това. Това е една горчивина на един човек, който е близо 70 години и е работил по това време и знаеше как се работи. И фактически сега на вас са тези кълпазаните, които тогава не искаха да работят. И бяха карани принудително да работят, и което беше право. Разбрах ви, господин, но трябва да чуеме... Трябва да чуеме, разбрах ви, трябва да чуеме и други хора. Аз ще ви кажа кое не посочихте. Вие казахте, че сте агроном. Основната грешка в селското стопанство, апропо, наскоро елитите на България се похвалиха с рекорден добив на пшеници и зърнени култури, 3 милиона и нещо тона. Аз само бих отбелязал, че при социализма България произвеждаше 10 милиона. Това са данните на статистика. Основната грешка в селското стопанство беше това, че бяха разтурени ТКЗС-тата. Значи Германия ги акционира, Чехия ги акционира, не постъпиха по този начин. Това е основната грешка, за да се направи една непремислена реституция на дребно. Като идеята беше, че после хората, като станат бедни, ще си продадат земята. Между прочим, в момента данните сочат, че земеделието в България е най-уедреното в цяла Европа, включително по-уедрено, отколкото във Франция и това. Относно Балканкар, пазарите рухнах. Русия и СИФ ни купуваха, т.е. СССР и СИФ ни купуваха над 100 000 кари, около 105-110
110 000 кари годишно, а на валутните пазари, всички останали в света, продавахме около 2000 кари. Понеже те рухнаха заедно с нас, тези икономики, на страните от СИФ, покупките на кари там се свиха. Мога да ви кажа, че дори и в момента, Руската федерация, заедно с страните от ОНД, т.е. бившите съюзни държави, купуват не повече от 10 000 кари. Така че това са обективни предпоставки и обективни предпоставки за рухването. Справедливост може да се потърси просто като се видят доходите. А нека да се оправдаят доходите за тези години. Да, ако се е занимавал с истински бизнес и всичко останало, окей, нямаш проблем. Може и да не си платил някой друг лев данък. Само че тук има разлики, както се казва, от стотици пъти. И тези разлики идват точно от всички тези операции, да ги наречем. От всякакъв тип, вид и характер, които са заобикаляне на закон. Да чуем следващото обаждане. Нека да не хвалиме социализма. Той си имаше своите недостатъци, имаше си своите някои, свои качества. Капитализма също има недостатъци, има и качества. Въпросът е какъв точен модел капитализъм избрахме. Ами България, българското общество, избра олигархичния модел капитализъм, най-лошия онзи в страните от третия и четвъртия свят. Да чуем следващото обаждане. Слушам ви в ефирста. Ало? Да, в ефирста. За предаването искам да... Да, в ефирста. Слушам ви. Иска да взема отношение на преждеговорящия. Значи, намалете звука на телевизора. Тези митове, че има голямо производство, произвеждаха са загуби. Значи ще ви кажа специално за... за тези кари, които приказва преждеговорившия в Полша, бяха ги сложили в Гдиня, на единия ъгъл на пристанището и ползваха финландски кенгуру. Имаха много слабо качество. Истината е, че България се произвеждаха загуби. Той, че се произвежда, значи, че трябва да намерят пазар. А България бяха със всичко качество и не могат да устоят на конкуренцията. Така че митовите за производство просто има такава, как да ви кажа, анатомия. На един човек, който бъде забит гвозди в главата комуническия, той се умре с него. Не иска и не може да проумее, че има икономически закони, а не разни митове. Това иска да кажа. Благодаря ви за това обаждане. Аз съм съгласен с вас. Просто ще дам един пример. Корпорацията IBM. Американска корпорация в областта на компютрите е най-голямата в света. През 70-те години е давала 80% от през 70-те години. 80% от компютрите в целия свят. Те са ги произвеждали. Били са абсолютен монополист. Струвала е невъобразимо количество пари. Е била най-скъпата корпорация, така ако се оценява като стойност, в човешката история. Появява се персоналния компютър, тъй като голяма корпорация са махнали пренебрежително с ръка, не са се занимали с това. Резултатът е, че в момента IBM не влиза дори в списъка на първите 5 корпорации, всъщност 10 корпорации, които работят в областта на компютърния бранш и програмирането. Тоест, тя се обесценила заради не особено адекватна политика. Това са икономическите закони. Имала огромен пазар и светкавично го е загубила с появата на едно много, много по-удобно и качествено изделие, при което са почели навсякъде да се отказват от големите машини. У нас те бяха от серията S. Аз дори си спомням, че на времето се занимава с една национална програма на БКП и Политбюро за въвеждане на тези машини във всяко училище, всеки университет и така нататък. И едва му успях да я спра за сметка на персоналните компютри. Те точно тогава се появяха. Да чуеме следващото обаждане. Слушам ви.
Слушам ви. Тук нямаме връзка. Слушам ви в ефир сте. Ало? Да. Ало? Да, в ефир сте. Момент. Слушам. Сега. Значи, това, което говори предишния, първо, аз съм икономист за седене. Не съм агроспециалист, както той, но съм работил в земеделието и знам. И там съм работил. Колкото до торовата, това е интересно. Аз не зная в момента дали произвеждаме, това не знам. Изкуствена тор, това е добро, но сутринта слушах при Сашо Диков в BIT телевизия, просто Диков, наш българин, има фирма за IT специалисти. И то чужда фирма купил немска, какво там, има нужда от 100 човека IT специалисти с сини карти, не знам какво си там, и по, фактически там при него се получава друго. Добавена стойност и брутния вътрешен продукт е почти равен на работна заплата в неговата фирма. Нали ми разбирате? С малка разлика там, тия проценти, които данъци, 10% където плаща и корпоративен данък там и някои други неща, други разходи. Така, това е другото, което и той казва... Разбирам ви, от студиото ме предупреждават, че трябва да приключваме. Нещо друго да кажете? 10 000 специалисти, ако такива има, фирма така голяма, IT специалисти, тогава вече веднага ще се оправи... Разбрах ви, напълно съм съгласен с вас. Има съвременни индустрии, съвременни технологии, съвременни браншове, където с малко пари могат да се постигнат много пари натам. Би трябвало да се ориентира България. Това значи да променим цялата си страна, образованието, съответно. И здравеопазването, те вървят ръка за ръка и съответно манталитета, по който се управля. Имаме едни оценки, които за сега за прехода са незадоволителни. Между прочим, този преход беше и по света. В Америка му дадоха незадоволителна оценка с избирането на Тръмп за президент. Въпросът е ние каква оценка ще дадем на изборите, които предстоят. До следващия път.